Здравейте всички и добре дошли на епизод номер 24 на нашата поредица на FC25. Близко сме на 25 епизод, много близко. Надявам се, че поредицата се ви харесва, много съм благодарен за целия сапорт, който направихте, почти до 3000 абоната съм, което за мен е нещо вау. Но сега, този епизод ще има геймплей главно. Първо, защото EA не са познали ново контент. Второ, защото имам да игра Food Champs и почвам сега. Контента, който са пуснали, едно, че първо е мега слаб, защото нищо интересно няма. Второ, че няма нито SBC-та, нито... Не знам, нищо няма, човек. Наистина, нито SBC да е интересни, нито Objectives нещо, не знам, много слаба работа. Десен халф от вижте лига, Боуен може би. Джаред Боуен, който днеска игра окей за West Ham, но те загубиха. Тук имам две пакетчета от някакви Objectives, въобще не знам откъде, най-вероятно ще отворим по време на този клип и наградите от Battles, Squad Battles, защото е събота вечер. Бордио и Адриа Педроса. Да, пуснали са май, доколкото знам, и някакъв Evolution, който не знам какъв е. Сега ще влезем да видим. Има и Squad Foundation с SBC-та, но те са някакви жени, които... Да. Така, има тук Great Guti, New Foundation, което е... Май един от всичките тия мога да си избера. Не знам. Някой, който поне може би ще използваме. Може би ще е Габри Вейга. Защото... Да. Защото неговата карта реално може би ще изглежда най-добре. Ако я апгрейдим. Но, ще видим. Така, нова идея. Имам. Не знам дали колко мачо ще мога да изигра тази вечер, защото съм доста уморен. Но ще си ги заиграем, то е ясно, няма как да отидем в боите, няма проблем. Въпросът е следния. Имаме тука нова формация, която мисля, че ще е beneficial. 4-2-4 ще пробвам. Ето как ми изглеждат, всъщност някъде отивам на клуб, не знам и аз. Ето как изглежда. Ако някой иска да я копира, не че някой ще иска да я копира, аз си игра винаги по моя си стил. Counter, high, custom. Не знам това дали е добра идея, но може би баланс, не знам, каунтър ми изглежда най-окей с това, което имам. Wingplay, общо взето, това е плеер ролите, това са, няма какво да ви обяснявам. Ще пробвам така, защото така мога да изкарам на PlayStyle Plus на Quartzkelia. PlayStyle Plus, да, два пъти, така че... Като Inside Forward, не знам дали ще му даде някакви бонуси или какво ще му даде, що ще му даде. И другото е, че Лоран Джеймс също е като Inside Forward, па има PlayStyle Plus, така че да. Гай, следващата сутрина пивам си кафенце и почвам да ги мачкам на... Не ми гледайте чашката. Ще се изгоря, бате. Почвам да ги мачкам, всъщност ще нямах време и бях много уморен, но сега ще поиграем да видим какво става, що става. Първият ни опонент ever на FC25 в Food Champs. Ще се изправим срещу... Окей. Full Gold отбор. Нищо не се знае, може да е много добър, така че без подценяване. Не! Трай плеер локинг тоя пич. Не. Много съм зле. Айде. Айде сега. Адама. Връщаме едно падение. Айде. Адама. Не. О, брат! Не, човек! Няма лойка! Много тъпо, брат! Лоран Джеймс. Лампард! Айде! Родриго! Тук що го вкарах. 3-3. Нищо не е загубено. Айде. Не.
Добре бе, брат! Как бе, човек? Защо? Няма какво си говорим. Много ма яд бе, брат. Трябваше да го бия то. Много ма яд. Много ма яд. Имах повече изжи определено. Знам, човек. Просто знам. Ама няма те знаят как да завършва, човек. Гледай, всичките му голове са еднакви. Какво да говорим? Много ма яд. Вторият двубой. Се изправяме срещу... Не знам срещу кой. Окей. Okay. Винисиус Джуниор като нападател. Вау. Като имаш сон, това е малко странно според мен. Човек трябва да оправя тази защита. Не може бастони... въобще не става човек. Сори, ама... Го. О, брат. Не мога да ви опиша колко е смота на тая игричка, брат. Няма смисъл. Няма смисъл. Той всичко друго му е назаде, освен трима отпред и така. Нормално. Какво се прави, мога да завърша 0-15. Няма да се очудя от себе си, аз съм малко олигофрен. Така че няма страшно, се притеснявайте. Сега ще се изправим срещу този ми опонент. Най-накрая, бате. Трябваше да вкарам преди много време. Преди много време трябваше да вкарам, но няма значение. Хубав гол. Пича. Гьокерес. 2-0. Браво. Адама. Айде. 1-0. 2-1-0. Един, първа победа. Не знам какво говоря. Още ми се спи. Браво. Мачка и тигри. Абсолютно по-добре си играх, така че трябваше да си го бия. Браво. Следващият ни опонент. Словото на Ювентус. От това, което мога да видя. Или не мога да видя. Тази игричка, бате. Просто е толкова бъгала, че не е истина. Не че това променя по някакъв начин нещо, просто да знаеш срещу кое играеш, ама... Anyway. Лампард! Иде, 0-0. Браво. Вау! Oh my God. Де, брат, сега как мина топката? Да. Нормално е. Мен вече не ми се играе. Много е еднотипен геймплей, гайз. Наистина е малко умрял, ама трябва да се играе тия футчам с мачове някак. Но играеш също едно и също, в смисъл никой не те пресира. Всеки чака е така отзаде. Бяга с тюрам назаде. И ти няма какво направиш, защото той има... Реално супер много хора пред отбраната си.
някакви еднакви атаки трябва да правиш ти и така. Едно и също играете 15 мача и... и това е. Ето пример в момента, какво се случва. Аз тръгвам да правя атака, той има 6 човека отзаде. 7 човека отзаде. Нормално е. Нормално е, за жалост това е геймплея, това искаме да играем, на това се кефиме, не искаме никакви промени и така. И продължаваме да си играем едно и също. 2 XG има, 5 гола, аз имам 2,4, няма да коментирам въобще. Следващия двубой, който е пети и може би ще бъде последен всъщност, който ще снимам. Може би ще снимам последните 5, първите 5 и последните 5, защото не знам дали ще имам време всички да ги снимам. Но и за мен най-вероятно, не знам какъв е този опонент, но и за мен също не е още, няма какво да го обяснявам. Парацкелия. Вау. What? Окей. Okay. Alright. Явно ще бъде това за епизода. Това ме изкефи, брат. Това беше уникално. Това беше уникално. Така, като за край на епизода, ще отвориме, тук имаме два пакета, които са Rare Players Pack и Jumbo Rare Players Pack, които са 50 и 100k май, не съм 100% сигурен, но ще ги отвориме, за да видим какво може да се падне, тук май имам някакъв пик, да, един от 80+, много бавно ги отваря тая година пиковете или може би при мене, не знам, но такова мудно, докато видиш самата карта, може би защото не скипвам, не знам. Така, имаме, първо да почнем с 78+, Rare Gold Player Pack. Няма да е борт, няма да е локаут, може да е борт, защото няма да е локаут. Конса, изри конса. Конса 100 кила. 75+, Gold Player Pack. Нека да видим. Добре, и тука няма да има нищо интересно, но сега от следващите два би трябвало да има... Ууу, Чуамени! Чуамени! Супер добра карта, между другото. Почваме с Rare Players Pack. Нека да видим. Няма да има нищо специално. И локаут няма да има, но може би ще има борт. Италия CM. Карусо Хач. Е, малко разочароващо. Се надяваме сега от тази поне да има един, който наистина да си струва. Защото това е Jumbo Rare Players Pack. 24 gold айтема. Добре. Локаут. Вратар. Швейцария. Бундеслига. Ян Сомер. Сомер? Не. Кобел. Не е Сомер, Сомер е в италианското. Кобел, който е 88 оверал. Еми окей, видях се поне да има някаква специална карта, но явно няма да има. Влахович, нека да видим кои са другите, ако имаме някой. Има Кварцкелия, дупликат, както и Куб Майнерс. Еми да, окей, може да е по-зле. Винаги може да е по-зле. Имам, може би, да, нека да си отворим и превю пакета. Знае ли се? Знае се. Надявам се, че ви е харесал епизода. Ако ви е харесал, смашвайте лайк бутона. Виждам, че много ви хареса поредицата. Ще продължаваме силно напреде. Ще го мъчиме. 6-7 победи. 7 победи може би ще е средата, която търсим.